Защо да не взял ученици, новите ученици, мали за вас? Па какво новите ученици? Аз, нали, гледам тук, те вече взеха да пишат за с работа. Но понеже няма начин, на времето, нали, ти знаеш, тънта мънта няма, ти застри. Ти не можеш да помислиш, че няма да отидеш на училище, разбираш ли? Пък ти сега не можеш да помислиш, че ще отидеш на училище. Едно време имаше тетрадка за психология, сега и си няма. Няма, какво няма, че там отива, там си тот един 2 часа и то отива за първия час, почти няма. Да, ма, казваме, вен си